зелено, в близо до наказателното поле. Вдига ръка там футболиста Нефтохимик. Пространно центриране, но топката не достигна. Селиньо, ето добра атака. В дясно има възможност да покаже скоростта си Лумо. Много добре се измъква. Връща към Жуниор Кайсара, удари. Ето го първото. Игра още за Несебър и Черноморец по море. Ще върти с десния крак. Никак не е лошо центриране. А пък това са възможностите за Лудогорец. Много добра контратака на Селиньо. Хубав удар на Марселиньо. Чудесно спасяване. Върджил Мисиджан Вабро. Възможност и гол. Ето че в 22-та минута. След добавка Върджил Мисиджан открива головата сметка. Пик не подсигури отбитата от Костадин Георгиев. Топка. Виждате още веднъж този момент. Тежкият плътен удар на Марселиньо и безпощаден при добавката. Златински. Чудесен пас, хубаво виждане, но и в положение на засада. Изтегли се малко по-назад Кишада. Топката стига до Ярун Лумо. Той се поколеба дали да стреля. Поведе си дълго. Отново включване на Жуниор Кайсара. Топката не стига до него, а попада за втори път във вратата на Нефтохимик. 2-0 за състава от Разград, след която резултата е 2-0 за Лудогорец. Хубаво подаване с едно докосване на Ирун Лумо. И Христо Златински от трудна позиция намери начин до Кишада. Ирун Лумо връща назад към Кишада, който пропуска топката. Удар на Марселиньо и аплодисменти за Костадин Георгиев. Брилянтна намеса. Тъчърбитъра не закъсня, докато гледаме повторението. Удара от движение на Марселиньо. Следващото подаване за Марселиньо. Сега обаче имаше засада, въпреки че прати топката в мрежата. Че засадата беше 100%, точно така. Няма какво да се спори. Включване на Шоко. Топка за Кишеда, който успя да я отнеме, връща малко по-назад. Имаше рикошет, тъгов удар трябва да е това. Точно така. Търси някакво раздвижване, Златко Янков. Хубаво центриране и това беше чудесен шанс за Нефтохимик. Обново висване на Козмин Моци. Пас към Безяк. Този път засада няма. Безяк сам срещу вратаря. Безяк и 3-0 за Лудогорец в 73-та минута. Всичко вече е ясно. Роман Безяк. Нямаше засада. Тя бе покрита от Ивелин Янев. Много хладнокръвно отигра положението Роман Безяк. Александър Барта търси Роман Безяк. Той остави топката зад гърба си. Да видим какво се случи. При тази намеса, навярно, усука своето коляно.